Здравейте! Уф, пак съм тук. Здравейте всички, които ме гледат. Камера ли, къде заминава, Абе, ето то, бе. Абе, се връща на място си. Здравейте, сега. Оттам, къща там. Каджа Г там е. Кажи на зрителите кома там. От тази къща ще скачаме на този фен да стои камера дето. А така е пич. Сега ще ви покажа как се скача като експерти. Интро, моля. Ко? Сериозно? Пич, какво се става? Какво ти интро? Я да го видя. Сега вече ще ви покажа как се скача като експерт. Така. Това не се боли. Тези му не мога. Това не се боли. Така, сега вече ще ви покажа като истински. Това беше експерт. Това не се болиш, да знаеш. Той скача. И се качва на къщата. Един деня се подготвя на първия му скок, има само 3 скока. Единът. Той бил толкова съмен, че си махал броната да му държи. Но бил толкова стъп, че не е махал клиентерите. Той подготвя тук. И после се засилва. Държа едината в ръката си! Скача! И той падна. Но това беше много гадно за него. Но държа са кефих. Не знам защо. Той се качва отново. Се описва. Пак да го скочи втория път. Така. Той вика да сложи бронята. Да му дава повече. Там нататък. Да, повече съпорт, ако знаете какво на български. Означава. Аз ще го приведете сам. Сега. Просто готвя. Дуп се тук долу на един човек. Го нерви. Така. После. Мисли. И мисли. И се приготвя. И той падна отново. Той го толкова просто, че не мога да мине един 5 бокчета скок. Защото той не знае как, защото е пустак. Но толкова стъп. Не знае какво прави. И това му е последния скок. И това пак не се брои. Да знаете. Тейте му пак намира. Това не беше честно. Просто са кефи, така да ви покажа, не знаете. Това са кефи. Той вече го мине, не вижда. Ето, видя ли какво съм експерти и той си иде последната джиня! Когато се за последната бутка. Маха си гащи и обушките. Почва. Така, почва танцува, така краката му са по-си засилени. И изведнъж усети сила. И той вика да слага гащите и да му тежат повече, защото е простак, мисля, че е силен. Но пак се фърна меча. Някой го дал пак. Мисля, че повече по-леко ще ви. Като го готвя, но не мисля да не скача. Да бил простак. Съм простак. Не знам. Да се готвя до последната. Той скача! Скача! Той не успя! Той се изнеби. Отида на Господа се моли. Моля ви, Господи, дайте ми още един шанс. Той влиза в църквата. Сяда на столче. И вика. Моля те, Господ, моля те, дай ми още един шанс да се качи горе на... Не от дърното нещо, дето камерата стои там. Моля те, дай ми още един шанс. What the... какво стана? Господ, какво те репортирала? Ето камерчия! Аз съм супер добър, нали? Нали? И без Господ, малко ми помогна все пак. Но все пак мога, Аз направо съм добър,
бяхам точно се запази за го. Качих се на дървеното нещо. Така, Господ ми помогна, бахтите пак, аз на него е. Аз моих сам, той бахтите пак, аз не мога повярваме. Не мога повярваме.